Медицинския университет Варна предоставя възможност на своите студенти да се включат като демонстратори по време на учебния процес. Те подпомагат активно водещите дисциплината преподаватели при провеждането на практическите упражнения, като демонстрират специфични процеси, манипулации, теоретични и практически постановки от учебния материал, необходими за придобиването на умения и знания съобразно спецификата на дисциплината. Демонстратор на едно от обученията е Лукас. На 26 години той вече очаква дипломата си за доктор от Медицинския университет Варна. Thing to show you that what it does is because the tongue is now resting on the backside of the throat, we're lifting the tongue out of the way and allow for airflow. Studying at the medical university was a great possibility. Обучението в Медицинския университет Варна беше страхотна възможност за мен. Идването ми в България разшири толкова много границите ми. Можех да уча медицина, можех да следвам страстта си. Това е нещото, за което съм мечтал през целия си живот. И също така имах възможността да опозная нова култура. Намерих ново място, в което да живея. Открих цялата красота на България. Всъщност, аз дойдох тук, за да уча медицина, но след това разбрах колко е хубава тази страна. Практиката за демонстрации по време на учебния процес се прилага успешно в англоязичната програма на специалност медицина и дентална медицина по дисциплината медицина на бедствените ситуации и се посреща с голям интерес от страна на студентите. I was a demonstrator in this department for 3 years, so I delivered. В продължение на 3 години съм демонстратор и водя курса по оказване на първа помощ на чуждоязични български студенти от Медицинския университет Варна. Мечтата ми е да стана много добър хирург и да лекувам пациентите по начин, който заслужават, съзнанията, които имам. Това е една наистина много добра професия. Да лекуваш хората след травми или нараняване. Това означава, че ти можеш да си първият човек, който ще им помогне да започнат да ходят отново и да се възстановяват от травмата, която са получили. Учебните часове по първа медицинска помощ на място на инцидент с голям брой пострадали включват участието на демонстратор и успешно помагат за доброто усвояване на материала, компетенциите и практическата подготовка за реагиране на студенти при реални ситуации. Докато очаква да получи своята диплома, Лукас работи като доброволец пожарникар в родния си град в Германия и се включва в оказването на първа помощ на пострадалите. I do recommend the medical university. Аз силно препоръчвам Медицинския университет Варна. Едно момче от моя роден град вече учи тук за първа година и аз му желая всичко най-хубаво. Мисля, че той взе правилното решение, като дойде да учи в България.